Позволи ми да те попитам нещо. Замисли се добре. Как празнуваш рождения си ден? С шум? С хора? Или изобщо не го празнуваш? Защото има хора, за които това е просто още един ден. Без торта, без съобщения, без значение. И въпросът е: защо? Това тъга ли е? Умора? Или нещо много по-дълбоко? Остани до края. Може би ще разпознаеш себе си. Първо, когато никой не те е празнувал. Понякога причината е проста и болезнена. Някога си чакал. Очаквал си съобщение, обаждане, присъствие, но никой не се появява. И това не се случва веднъж, случва се пак и пак. С времето мозъкът си учи да не очаква, да не се надява. Психологията нарича това научена безпомощност. Не защото не ти пука, а защото вече боли прекалено много да ти пука. И така, рожденият ден става просто дата. Втори, животът те изяжда. Има и друг тип хора. Те не са наранени, те са претоварени. Работа, задължения, отговорности. Денят идва и си тръгва, без да го усетиш. Това се нарича времева слепота. Когато умът е претоварен, специалните дни губят своята тежест. Не защото не са важни, а защото няма място за тях. Трети, не им трябва повод. И тук идва най-интересната част. Някои хора просто не чувстват нужда. Не защото са самотни, не защото са заети, а защото са вътрешно стабилни. Те не чакат външно потвърждение. Не им трябва торта, за да се почувстват ценни. Не им трябват поздравления, за да се почувстват живи. Това е свързано с нещо, наречено вътрешна мотивация. Когато стойността ти не идва отвън, а отвътре, и тогава разбираш нещо важно. Не ти трябва един ден в годината, за да се почувстваш специален. Четвърти. Този начин на мислене променя всичко. Тези хора мислят различно. Те не търсят внимание, не гонят признание, не им трябва сцена. Те просто са спокойни. Това означава ли, че не се чувстват самотни? Не. Те просто не чакат повод, за да живеят. Всеки ден за тях има стойност. И сега истинският въпрос. Ти от кой тип си? Този, който е спрял да очаква? Този, който няма време? Или този, който вече не се нуждае? А може би е време да си зададеш по-дълбок въпрос. Имаш ли нужда някой друг да те празнува, за да се почувстваш важен? Ако това те накара да се замислиш, този канал е за теб. Тук говорим за психология по прост и реален начин. Абонирай се и напиши в коментар: ти празнуваш ли рождения си ден или вече не ти трябва?